Спри за миг и си задай въпроса: така ли искам да мини детството на децата ми? В бързане, в напрежение, в чакай малко, сега трябва, в една умора и в едно постоянно състезание, кой ще крещи по-силно. Не защото не ги обичаш, а защото това е нормално. Защото няма какво друго да направиш. Защото то не ме чува, ако не се разкрещя. И това се случва ден след ден. И в един момент тези дни ще са минало, а момента няма да се върне. И това не ти го казвам, за да те натъжа. Казвам ти го, за да те върна тук. Тук и сега, в този момент. Защото промяната не започва утре. Утре ще бъда спокойна. Утре ще реагирам спокойно и няма да крещя. Промяната започва, когато си позволиш да видиш истината. Аз започнах точно там. И сега честно, с ръка на сърцето, си задай въпроса: това ли е майчинството, което искаш да живееш?